час и половина плаках долу в туалетната и си казах, добре, защо пак това се случва на мен? Ти си в прекалено мъжката си енергия и аз няма как да бъда с теб. Обувки за планината и се разплаках. Бях толкова щастлива, че си позволих да си взема едни обувки. Здравей и добре дошла в канала ми. Аз съм Нели и реших да създам този канал, за да мога да споделя моето лично преживяване и всъщност моето развитие по пътя. Днес ще ти споделя моята история и всъщност как реших да създам Elevate Her, за да можеш да придобиеш представа за цялото пътуване. Като цяло, израснах с баба и дядо, мама и тата са разделени и двамата живеят в чужбина. Когато бях малка, мога да кажа, че живеех доста спокойно. Баба и дядо винаги са се грижили да имам всичко в живота си, храна, покрив, дрехи. Винаги съм чувствала добре, усещах тяхната любов, но ми липсваше любовта на родителите ми, но като малко тези неща не ги осъзнавах толкова много. Бях свикнала с баба и дядо и дори когато исках да, мама искаше да отида при нея, аз плачех, защото просто бях свикнала с баба и дядо. Като цяло, примерът в живота, който съм видяла е да ходя на работа от 9 до 5, защото те ходеха и двамата на работа, излизаха сутрин и вечер се прибираха. Не са ми говорили за пари, всъщност доста ограничаващи вярвания имах тогава в главата си, нали, богатите хора са лоши хора, парите не растат по дърветата и не ми е говорено за бизнес и ако трябва да бъда честна, бях много далеч от всички тези сфери, с които в момента се занимавам и поради тази причина сама трябваше да се науча на всички тези умения, които в момента владея. В гимназията се случи нещо много интересно. Аз съм бивша футболистка, играх в Благоевград. И с момичета, с което всъщност тренирахме и учихме заедно. И така се случиха нещата, че в края на 10-ти, началото на 11-ти клас се скарахме и класа се раздели малко на две части. Нали, една страна застанаха зад нея, другата част не искаха да взимат никаква позиция, за което аз бях напълно окей, защото не исках никой да се кара с някой друг заради мен. И хем бях сама, хем нали, имаш хора, с които да комуникирам, не бях изцяло сама. И поради тази причина, ако трябва да бъда честна, нали, бях много потисната, просто защото изведнъж той човек, който познаваш до болка, става като непознат за теб. И тогава не знаех как да реагирам, беше ми много гадно. Имаше хора, които се застъпиха зад мен, за което съм им много благодарна, но те бяха извън гимназията. В гимназията, нали, бях и сама, и не сама, но няма значение. Интересното е, че тогава се чувствах, нали, доста потисната, изпитвах някаква вина, беше ми гадно, бях тъжна, изпитвах някаква самота, но тогава беше такъв период, в който аз не обичах себе си, не харесвах себе си, мразех да се снима, мразех да правя каквото и да било. Те тогава ми казаха, че не съм достатъчно умна, за да вляза да уча това, което искам. И аз си го бях сложила като цел, не заради тях, разбира се, има доза, нали, поради която го направих заради тях, но най-вече да докажа на себе си, че аз мога и ще запиша да уча това, което аз искам наистина. И в 12 клас всъщност ме приеха молекулярна биология, учих молекулярна биология 2 години, но въпреки, че ме приеха, аз мислех, че това ще е моето ново начало, ще започна нова страница в живота ми, но интересното е, че когато заминах за София, започнах да правя абсолютно същите неща, които правих в Благоевград. Именно ходех на дискотеки постоянно, постоянно организирах купони, ходехме да пием с колегите и нещо вътре в мен ми казваше, че това не е живота, на който аз принадлежа. Това не е нещо, което аз искам да правя и това не е нещо, което ме удовлетворява всъщност. Но защото не знаех на къде да поема, просто се оставих на живота да ме води. На една дискотека в Гърция с колежките ми, всъщност час и половина плаках долу в туалетната и си казах, добре, защо пак това се случва на мен? Просто, какво се беше случило? Ние с тях си бяхме много близки, но тъй като аз съм нали, мъжко момиче бях и факт е, че не обичах себе си, не харесвах себе си, хората около мен го забелязваха. И мъжкото внимание винаги беше върху тях и мен това ме караше да се чувствам потисната и винаги търсех вината в себе си. Но не разбирах защо цялото това нещо се случва. И тогава просто си казах, наистина ли искаш такъв живот да живееш? Наистина ли това е начинът, по който ти искаш да се развиваш? И всъщност няколко месеца по-късно дойде моето решение. Една вечер, скровайки в TikTok, попаднах на едно видео на едно момче и просто ми харесаха нещата, които казва. И си казах, окей, може би от това момче нещо ще науча и просто го последвах. Няколко месеца по-късно той ми писа и всъщност ние се чухме, защото той имаше някаква възможност да ми предложи. Аз тогава си казах, може би това е моята възможност, това е нещо, което ще ме промени. И когато се чухме, и той ми сподели всъщност за какво става въпрос, и аз бях като, вау, това е нещо много готино, искам да се занимавам с тези неща. И си спомням вкъщи на телефона, до парното стоях, той ми говореше, той ми говори нещо, аз даже не го изслушах и си мислех, ако не пробвам, никога няма да разбера. Този цитат го бях видяла в Pinterest, на една снимка
И не знам защо много ми беше влязло в главата и си казах, ако не пробвам, никога няма да разбера. И той ми говори, аз си повтарям, ако не пробвам, никога няма да разбера. По-добре да пробвам и да се проваля, отколкото да не пробвам и да се питам какво ли щеше да стане. И така започна всичко. Започнах да чета книги и първата книга, която всъщност прочетох, беше Подсъзнанието може всичко на Джон Кей Хол. Тази книга просто ми показва по какъв начин мислите ми влияят на живота и как аз всъщност си привличам живота, но по-рано това не го осъзнавах. И това беше това беше моментът, в който аз започнах да се развивам и започнах да търся нещо повече от живота. Започнах да изграждам умения, които до този момент даже не подозирах, че може би съществуват, защото аз бях момиче, което учеше молекулярна биология и изведнъж започвам да се занимавам с продажби, с дигитален маркетинг, с онлайн света, който аз не познавах до този момент. И трябваше ми доста време, за да мога всъщност да навляза в тази сфера, тъй като нямах нужните умения. И в продължение на 2 години аз бях много фокусирана върху това хем да изграждам бизнеса си, но също така и да изграждам уменията, защото ти ако нямаш умения, няма как да бъдеш успешен в дадена сфера. И най-интересното нещо е, че в този момент направихме доста голяма промяна, тъй като по-рано работихме с една друга компания, но виждахме, че нещата не върват добре. Аз съм благодарна за тази компания, тъй като ми даде много и ме запозна с много важни хора в живота ми. И тогава направихме една много голяма промяна. Започнахме да работим с друга компания, която също е най-голямата технологична компания в целия свят. И ние с него решихме просто, че трябва да направим тази крачка и да започнем да се партнираме с тази компания. Дори в момента работиме с най-големия екип в компанията, именно италянците. Като цяло аз бях много щастлива. Знаех, че това ще е нещо, което ще промени живота ми тотално и ще започна да се развивам в много добра сфера, с много успешни хора и факт. Аз имам тези хора около себе си, прекарваме време заедно, пътуваме постоянно, но се случи нещо, което никога не бях очаквала. Запознах се с едно момче, което така работехме заедно и тъй като бяхме постоянно заедно, аз си мислех, че между мен и него може би нещо ще се случи. Но уви. Тъй като аз съм момиче, което е в мъжката си енергия, беше в мъжката си енергия, постоянно правих всичко сама, не търсех помощ, по този начин бях израснала. Буквално ние сме заедно, аз отварям буркани, свалям турби, нося, струвам. Ние с него бяхме като конкуренция. Ние с него не бяхме, нали, партньори. И аз постоянно си мислех, че нещо ще се случи, нещо ще се случи, но уви нищо не се случи. И мен това също много ме накара да се потисна и постоянно се питах, добре, какъв е проблема в мен, защо нали, той човек не ме харесва, защо нещата не се получават, отново започнах да търся вината в себе си. И всъщност един път говоря с него, нещата не се получават. Втори път говоря с него, той не ми каза за какво става въпрос, винаги избягваше. Говорихме, но винаги нещата не се случваха така, както аз искам. И винаги разговорът свършваше в негова полза. Докато един ден, даже си спомням датата на 28 април 2024 година на Цветница, просто ми беше писнал, ето тук ми беше дошло и си казах, сядам с него и му казвам абсолютно всичко в очите. Не ме интересува дали ще ме слуша или няма да ме слуша. Буквално го заключих в къщи и му казах, слушай, днес ще ти извадя всички карти и ще кажа защо си мисля това и това. И той ми каза, добре, ако няма абсолютно никакъв проблем, нали, нека да поговорим, щом това смяташ, че е правилното за теб. Седнахме, извадих си всички тазове, които си бях така сложила в главата и си бях записала. Той каза, мога ли аз просто да запиша преди да започнеш да ми казваш каквото и да било, нещата, които може би ще ми споделиш. И аз бях като, окей, аз нямам никакъв проблем. 2 часа по-късно, 3 часа по-късно, нали, разговор, мисля, не говоря само аз и той говореше, всъщност стигнахме до консенсус и разбрахме за какво става въпрос, но той ми каза едни думи, които наистина просто ме прободоха отвътре и ми каза, ти си в прекалено мъжката си енергия и аз няма как да бъда с теб. И може би в този момент тогава не реагирах, но тези думи наистина останаха в подсъзнанието ми и си ги повтарях постоянно. Ние, нали, след това говорихме, всъщност изяснихме си нещата, поплакахме си и двамата, но тези думи някак си останаха в подсъзнанието ми и виждам каква е причината поради цялото това нещо. И нали, след като говорихме нещата, някакси пак продължиха по същия начин и аз много се бях изнервила и си казах, отивам в Испания, тъй като майка ми е в Испания, ще бъда при нея 3-4 месеца, по този начин ще мога да се фокусирам върху себе си, хем да си изграждам уменията, хем да видя какви са тези мъжки енергии, женски енергии, за какво става въпрос. Май месец дойдох в Испания, аз в момента съм в Испания между другото, дойдох тук на същото място, в същия апартамент, в продължение на 4 месеца аз постоянно гледах подкасти, четях книги и търсих информация, работех с психолог
и търсих информация на тема как аз мога да стана по-добрата си версия, как мога да стана женствена и как мога да се променя, за да мога да започна да получавам, защото аз не приемах никаква помощ. Аз бях буквално мъж в женско тяло. Сутрин до след обяда гледах, образовах се и започнах да виждам някаква промяна в себе си. Началото ми беше много трудно, просто защото момиче, което не е свикнало да получава помощ, не е свикнало да се грижи за себе си, да започне да прави тези неща, за мен беше доста дискомфортно. И тогава започнах да се променям лека по лека и виждам как всъщност мъжете също започнаха по някакъв начин да ме забелязват и да искат да се грижат за мен. И си казах в този момент, вау, това наистина е много готино, да имаш някой, който да се грижи за теб и всъщност да дава постоянно. И по този начин, август месец се запознах с едно момче, всъщност, което работеше в ресторанта. И много се карахме, постоянно бяхме като котка и мишка, но въпреки нещо отвътре ми казваше, че имам нещо към този човек. Изпитвах някакви неща към него, но просто постоянно се карахме. Аз го питах нещо, той ми отговаряше, но въпреки си казах, не мога да занимавам с него. Докато всъщност една вечер, просто след работа, тъй като аз помагах на майка ми, и след работа ми беше до тук стигнало, просто защото имахме супер много работа. И исках да се разходя, тъй като има 40 минути от ресторанта до вкъщи и е покрай морето и аз исках да се прибера покрай морето, но майка ми не ме пусна, тъй като вечер има нали, много мъже навън, има всякакви хора, може би нещо ще ми се случи и той каза, аз ще дойда с теб. И аз бях като ужас. Какво ще правя с теб? В смисъл, аз с тебе не мога да си говоря, става 40 минути, аз трябва да хода с теб. Направо се побъркам. И интересното е, че всъщност тази вечер беше така доста променяща мнението ми за него. Докато се прибирахме, всъщност навлязохме в много дълбоки теми и видях, че с него много си приличаме. И аз направо не успях да повярвам. В смисъл, буквално всички неща, които аз бях преживяла, той също ги беше преживял. И всъщност ми сподели за някакви неща, които на никой до сега не ги беше споделял, или поне така ми каза. И аз се почувствах доста специално и дори видях една падаща звезда, докато си говорихме. И реших просто да пожелая нещо за него, да по някакъв начин тази сила да му помогне. И някакси си станахме доста близки и от 2 часа, когато излязохме от ресторанта, аз се прибрах в 6:30 вкъщи и аз направо бях в шок. Много се влюбих. Това ми беше първото силно влюбване, ама наистина много, много силно влюбване. Просто защото видях този човек как се грижи за мен. И това беше първият човек, първият мъж, който го прави за мен. И аз бях като вау, това наистина е много готино, мъжът до теб да се грижи за теб. Буквално отидохме до неговото село, той плати закуската, после по улицата ме въртеше като някаква принцеса. Завъртяме и се видяхме в отражението на един магазин и вика, виж колко сме хубави заедно. После отидохме на обяд, той постоянно ме гледаше в очите, държеше ме за ръка и вика, защо ме гледаш постоянно така? И той ми каза, не мога повярвам, че мога да бъда с такъв прекрасен човек като теб до себе си. И аз се почувствах още по-специална. И наистина много се влюбих за 2 седмици, буквално беше страшно влюбване. Аз като си заминах за България, също и плачех много, защото не исках да се разделям с този човек. И всъщност, какво стана? 2 седмици по-късно той дойде в България да живеем заедно. И аз бях супер щастлива, много се вълнувах, просто защото наистина този човек много го обикнах за много кратък период от време. Но всъщност така стана, че тези 4-5 месеца, в които живеехме заедно в България, той не успя да си намери работа. Беше доста трудно, защото аз трябваше да съм човека, който да издържа двама ни, да плаща квартира, да плаща разходи. Той ме подкрепяше чисто психически. Да, имаше моменти, в които се карахме, защото на мен понякога ми писваше, просто защото бях много изморена. Но това е нещо напълно нормално, всяка двойка по някакъв начин ще се скара, но виждах неговата подкрепа, докато вече към края на годината, на 2024-та, началото на тази година, видях неща в него, които не ми харесаха. И всъщност, точно преди моя рожден ден, се случиха неща, които ме разтърсиха, защото това нещо не го бях очаквала от него. Точно на моя рожден ден ние с него се разделихме. Ми беше много трудно, бях разбита, защото първо бях дала много за този човек, нали, той също беше дал за мен, но не очаквах, че нещата ще приключат по този начин. И имаше няколко неща, които не ми харесваха в него и въпреки, че не ми харесваха, аз реших, че искам да бъда с него. И когато се разделихме, в продължение на 2 месеца аз бях много зле. Бях тук в Испания за 2 или 3 седмици. Просто не можах повече да издържа и казах на мама, че искам да се прибера в България, защото тук всичко ми напомня на него, защото всичко започна тук. Рози ми беше подарявал. Много неща беше направил за мен. И аз където и да отидех, просто се сещах за него и си казах, искам да се махна от тук, защото това нещо не ми влияе добре.
Прибрах се в България, ама пък се прибрах в квартирата, в която бяхме живели 4-5 месеца. И просто беше постоянно плаках, докато в един момент просто не осъзнах, че няма смисъл. Да, опитваше се да оправи нещата, но и не се опитваше да оправи нещата. В смисъл беше в двете крайности и си казах, че той човек не ме заслужава. Рано или късно истината излиза наяве, както се казва. 3 месеца, откакто се бяхме разделили, просто разбрах за него неща, които просто не очаквах под никаква форма. И тогава си казах, нали, благодаря на тая висша сила, която ме е пазила и не ми е позволила нищо да ми се случи. Първо, тази година, 2025 година е много предизвикателна за мен. Минах през много ниско дъно. И мога да кажа, че още не съм излязла от него. Нали, малко по-нагоре съм, започвам да си взимам въздух, но тази година бях буквално на дъното. Прекарах си там почти годината, просто защото емоционално много се сринах, финансово много се сринах, тъй като емоционално като паднеш, парите са енергия и моята енергия като е ниска и парите бягат от мен. Имах нужда от помощ, приятели бяха около мен, хората с които се развивам всъщност бяха около мен и ми помагаха. И ми се наложи да поработя. Запознах се с много готини хора на работата, на която бях и съм много благодарна като цяло, че това нещо ми се случи. Сега като се върна назад, съм благодарна за абсолютно всеки един период, който ми се случи тази година, просто защото всеки един период по някакъв начин ме е изградил и ме е научил на нещо. След като се разделих с него, просто си казах, че аз спирам до тук и повече не искам да позволявам на мъжете да се подиграват с мен и не искам да позволявам като цяло на хората да се подиграват с мен, започвам да си слагам стандарт. И поради тази причина започнах още повече да уча, още повече да изучавам тези сфери и тук зад мен дори можеш да видиш, че имам книги, които съм прочела буквално за 2-3 месеца и започнах да прилагам абсолютно всичко, за да мога да стана най-добрата си версия. Защото за да можеш да помагаш на другите, първо трябва да помогнеш на себе си, за да водиш различен пример. Аз ако искам да бъда лидер и да помагам на екипа си, аз трябва да бъда човек с стандарти, човек с визия, човек с висока енергия и човек, който знае, че може да даде стойност на другите. Тъй като наистина съм изстрадала доста и видях, че след това към даденото момче, което ми каза, нали, че съм в мъжката ми енергия, отново имам някакви неизчистени неща и просто ме болеше по някакъв начин. Не го показах, но ме болеше. Това нещо ме се сипваше отвътре. Си казах, заминавам отново за Испания. Вече ми бяха минали тези чувства към бившия ми приятел всъщност. И казах, фокусирам се отново аз да работя и да мога да се изграда като човек. По този начин се роди идеята за Elevate Her. Създадох я, защото виждам, че много момичета в момента, които са между 18 и 25 годишна възраст, са точно в този период, в който аз бях в миналото ми. Или имат лоши взаимоотношения с приятелите си, или нямат правилната среда за развитие, или са много в мъжката си енергия, нещата не им се получават, нямат здравословни взаимоотношения с партньорите си. И си казах, аз съм преминала през цялото това нещо и всъщност съм научила супер много неща, защото аз виждам в момента много голяма промяна в мен самата. И начина по който се държа, и начина по който говоря, и начина по който мъжете ме забелязват. Защото виждам как мъжете започнаха да ме забелязват, започнаха да искат да бъдат с мен, да искат да правят някакви неща за мен, да ми помагат, да се грижат за мен. И всъщност започнах да работя с едно момче, което ми помага за социалните мрежи. Той ми помогна да си намеря мисията. И мисията всъщност каква ми е? Искам да помогна на жените да си влязат от мъжката в женската енергия и да бъдат свободни и да изграждат онлайн доходи чрез бизнес и изкуствен интелект. И затова създадох Elevate Her Academy. Това е академия, в която всяка една дама може да стане част от тази академия и да получи достъп до курсове, които аз съм създала. Споделих моя личен опит и всъщност нещата, които аз съм научила, техниките, които аз съм приложила и давам примери за това, например, какво е мъжка енергия, какво е женска енергия, как да станем доброто момиче, уверената жена. Всичко това е моето пътешествие, моят опит, нещата, които аз съм натрупала. И щом аз съм се променила, знам, че всяко едно момиче, което се докосне до тази академия, ще види тази промяна в себе си. И най-интересното нещо и готиното нещо е, че всъщност аз ще бъда до нея и ще я подкрепям. Имаме WhatsApp група, в която ще се подкрепяме, ще си пишем. Някой от момичета тук има някакви въпроси, може да комуникира с мен. Ще имаме лайв сесии в Zoom, в които те ще ми задават въпроси, ще правя обучения, ще споделям от моя опит. Ако някоя нещо не е разбрала, ще има достъп до мен 24/7. И цялото това нещо го правя просто защото искам да изградя много голям екип от момичета, които са уверени, имат си стандартите, вярват в себе си, искат да изградат нещо много голямо и да се грижат за себе си. И смятам, че най-женственото нещо всъщност
е именно да имаш собствени доходи, просто защото по този начин няма да зависиш от никого. Нито от мъжа си, нито от семейството си, нито от някакви обстоятелства, а напротив. Ще можеш да живееш така, както ти поискаш, ще можеш да правиш за себе си това, което ти поискаш. И просто защото аз в момента вече съм си поставила стандартите и едно нещо, ако човека отсреща не покрие, той не е за мен. Ще търся човек, който знам, че ще паса на всички неща и знам, че тези хора съществуват. Просто съм оградена с хора, които виждам, че имат тези стандарти, че имат тези характеристики. И знам, че щом те ги имат, значи аз ще намеря човека, който е за мен и ще покрия абсолютно всички тези характеристики. И в академията влизам много надълбоко, научила съм много нови неща и за бъдеще съм подготвила много, много проекти и всъщност съм си харесвала и програми, в които да се включа, за да мога да отново да променя себе си още на по-високо ниво, за да мога след това да го предам на момичетата в България. Вече виждам, че по този начин започвам да излизам от това дъно, на което се намирах и много се вълнувам просто защото това е нещо, което съм направила с цялата си любов, с цялата си енергия. В последния един месец работя постоянно върху него и всъщност то вече е налично. Така че някой от вас, ако се припознава в цялата история, която споделих сега, и иска да започне да работи с мен, иска да види за какво става въпрос в тази академия, просто нека да ми пише налично в Инстаграм. Инстаграм ми е Нели Иванова с 2 ата и долна черта. Нека ми пише налично. Ще споделя по-подробно за какво става въпрос. Ще се чуем и ще покажа как можеш да започнеш. И интересното е, че в този канал ще споделям точно тези теми, за които сега ти споделих. За женска енергия, за бизнеса ми, за екипа, за пътуванията и като цяло моя живот. Искам буквално да запиша целия ми живот и нещата, през които преминавам, за да мога след това, когато вече съм там, където искам да бъда, рано или късно и това ще се случи, на 100% съм сигурна, да се връщам и да си казвам: вау, беше трудно, но си заслужаваше. И даже снощи това си говорих с майка ми. Много хора в момента по някакъв начин се опитват да се подиграват с нещата, които правя, но аз съм напълно окей с това, просто защото знам, че те дори нямат толкова амбиция да постигнат нещо в живота си, докато аз имам страшно голяма амбиция и знам, че всичко, което искам аз рано или късно ще го имам. И да, може би минах през доста трудности тази година и също се научих да оценявам малките неща. Преди няколко месеца, докато работих, защото постоянно ходихме по планини и исках да си взема обувки за планината. И отидох в Декатлон в София и си взех обувки за планината. И се разплаках. Бях толкова щастлива, че си позволих да си взема едни обувки. Толкова отдавна не го бях правила това нещо за себе си, да си взема някакво нещо, което толкова много искам. И тъй като след това отново започнах да се намирам в труден период и преди няколко дни си взех тези микрофони, в които в момента използвам, за да снима това видео и отново бях много щастлива. И казах: благодарна съм. Може да не са най-добрите, но съм благодарна за това, че имам възможност да си ги взема дори и тях и да ги използвам. Защото знам, че тази дупка, в която в момента се намирам, аз започвам да излизам от нея и това ще ми промени живота тотално. Знам, че до края на годината аз вече ще съм излязла и дори ще съм леко отгоре. Но по този начин един човек се изгражда. Когато се намира на дъното, на дъното, на дъното, на дъното, но не се отказва и продължава да учи, и продължава да се развива и постоянно продължава да прави нещата, които му харесват, рано или късно това няма как да не свърши. И щом аз тук вътре за сърцето си усещам, че това нещо е за мен и че това нещо ми харесва и че това нещо ще помогне на много хора, значи ще се случи. Просто трябва да мине време. И всички тези неща, които са ми се случили, са ме изградили като човека, който съм в момента. И запомни едно от мен. Без значение в колко труден период се намираш. Без значение какво се случва в живота ти. Ако усещаш, че принадлежиш към нещо по-голямо. Или вече имаш нещо, което знаеш, че ти харесва и е твоето нещо, не се отказвай. Трудностите са, за да те изградат като човек и да ти дадат нужните умения и знания, които трябва да имаш, за да можеш след това нещо да го предадеш нататък. Аз благодаря на всички тези трудности, в момента стоя тук и споделям всички тези неща, защото знам, че нещата, през които преминах, те ще помогнат на едно момиче, 2 момичета, 10 момичета, 20 момичета, просто да променят гледната си точка и да променят живота си. Вярвам го със сърцето си и знам, че то ще е факт. Аз искам да върна на момичетата мечтите им, защото много от тях са забравили за техните си мечти, защото хората около тях им казват, че мечтаят прекалено на високо. Затова аз искам да бъда гласа на жените. Да им върна мечтите, да върна женската им енергия и да може всяка една от нас да бъде уверена и да следва просто да следва мечтите си и да ги постига. Това е най-голямата ми цел. Искам да помогна на всяко едно момиче,
което има лека амбиция да се развие, просто да се развие и да постигне нещата, които иска. Затова следи този канал, хареси видеото, последвай ме и очаквай много скоро следващото видео, в което със сигурност ще си говорим за интересни неща. И запомни едно от мен. Ако не пробваш, никога няма да разбереш. Това е мотото в живота ми, което ме води на 1000%. До скоро!